Основни предимства от носенето на боси обувки. Носенето на боси обувки имитира ходенето на бос крак. Те осигуряват достатъчно пространство за пръстите на краката, те са гъвкави и леки. В същото време защитават ходилата от мръсотия, студ и наранявания. Босите обувки са здрави, защитават нашите крака и техният дизайн се е променил значително през последните години. Много модели са почти неразличими от класическите обувки. Ще съм ви много благодарен да се абонирате за YouTube канала ми. Сега към предимствата. Предимства от носенето на боси обувки са: боси обувки и тяхната естествена ширина. Босите обувки по дизайн следват естествената форма на здравите крака. Те имат широка предна част. Това осигурява достатъчно пространство на пръстите, без да ги стискат отпред при ходене. Гъвкавост и босите обувки. Опитайте това. Махнете обувките и чорапите си, погледнете краката си и опитайте да ги движите. Лесно е, нали? Сега обуйте чорапите и обувките си и отново движете краката си. И изглежда почти невъзможно, нали? Това е основният проблем на класическата обувка. Твърдата подметка не позволява на краката да се движат естествено. От друга страна, босите обувки предлагат максимална гъвкавост и четиристранно разтягане, за да имитират усещането за ходене на бос крак. Без поддръжка или наклон на обувката. Поддръжката на петата на обувката е разликата в височина между предната част на крака и задната. Босите обувки нямат наклон, известен като Zero Drop. Телата ни са перфектни такива каквито са. Ако се нуждаят от допълнително повдигане при петите, те биха ги развили. Тънката подметка на босите обувки. Когато носим тънка подметка, ние усещаме повърхността, по която вървим. Така ние даваме на мозъка си ясна информация, за да се подготви. Ако тази повърхност е нестабилна, мозъкът ни изпраща сигнал към останалата част на тялото и така ние може да се подготвим за това, което ни очаква. Супер леки са! Здравословно е да правим 10 000 стъпки всеки ден. Средно една обувка на възрастен човек тежи около 0,7 кг, което означава, че трябва да повдигаме около 7 тона тегло всеки ден. Това прави ходенето доста добра тренировка, нали? Босите обувки са невероятно леки. Една боса обувка тежи средно около 250-300 грама и можете да бъдете сигурни, че на по-дълги разходки наистина ще усетите разликата. Не поддържа свода на стъпалото. Дали сте чували, че сводът на крака ви трябва да бъде поддържан? В противен случай стъпалото ви може да стане плоско. Сводът е съставен от кости, мускули и сухожилия. Костите сами по себе си не запазват никаква форма и за това ни трябват мускули и сухожилия, за да държат свода в правилна форма. Без подкрепа на свода, ние укрепваме мускулите, с които сме се родили. От друга страна, ако подкрепяме свода на крака си, ние заместваме функцията на мускулите, които трябва да държат свода. Да, сводът ни ще има правилната форма в обувката. Но какво се случва, когато си свалите обувката? Паднал свод, здравословни проблеми. Стъпалото в обувката няма да функционира както трябва и мускулите в стъпалото ще започнат да отслабват, докато свода не падне напълно. Затова укрепете свода си, като използвате боси обувки. Подкрепата за свода може отрицателно да повлияе на циркулацията на кръвта към пръстите. Повечето проблеми с падналия свод възникват, защото мускулите и сухожилията не функционират както трябва. Босите обувки могат да помогнат много с това. Разбира се, трябва да започнете постепенно. И в случай на по-големи проблеми, консултирайте се с физиотерапевт и добавете упражнения за стъпалата си. Нека направим обобщение. Боса обувка е обувка, която не прави нищо. Може да звучи изненадващо, но не е ли странно, че водещите марки на обувки в света се състезават коя обувка може да направи повече неща, като по-дебела подметка и по-добра поддръжка на глезена? Все пак, нашите тела са съвършени. Ето списъкът с единствените неща, които искаме от нашите боси обувки: да осигуряват максимална свобода и гъвкавост, да предпазват краката ни от мръсотия, неблагоприятни метеорологични условия и опасност, хубав дизайн, който да допълни нашето облекло,
Ако се абонирате за YouTube канала ми, тези видеа за боси обувки ще достигнат до повече хора.